да ме наебете ли да отидем с карница да пиеме кафе? Първото какво беше? Да ме наебете. Или пък да пиеме кафе. Направо да ме мете. Моля? Ка ме мете да отиваме направо, защо да губим време? Без да пиеме Времето кафе. е късо, времето е наше. Времето е наше. Вземи панелите, трабанта и повече ме мъчите. Ма как хумористично се получават при нас? Много, ама мен пък ми се пие кафе. Аз съм цар на вицовете. А пък аз естествено руса съм аз. Така ли? Да. Защо сега сте по-различна? Защото се уча. На какво? Да не изневерявам на мъжа си. Така, няма да стане, не. Няма, аз съм пробвал, не става, не. Изневярата е моята съд. В изневярата има хем вяра, хем и не. И не. Много ме бива... Да ходим да пием кафе. Айде, да ходим да... Не. Нали? Не. Или първо ще ме мете или... Първото. Ете. Какво? След кафете ете или ете и после кафете. А то му да стана песен. Ете. Вие първи, аз. Вие първа. Не искам малко да видя след вас. Аз след мене мръсника, нали? Не преди. Какво казвате? На някой говорите ли? Не. Обещавам, че това ми е последната. Не, предпоследната изневяра. Тън. Да виждам. Уча се. Ще се науча. 1-2 години още. За не се учи, бе. Трябва, тате, да учиш математика. За да се изучиш с математика. Да станеш умно момче. Да можеш да смяташ. Да станеш келнер. Да не те минават, тати, в сметките. Баща ти не можа да стане келнер. Белким ти станеш, моето момче. Кажи ми, тати, колко е пиле фрикасе корен квадратен от рибеда чорба с ракийка минус 5? 4. Умно момче. Ще стане ли келнер, момче? Ще стане. Я кажи сега, тате, колко е таратор в скоби, делено на 3, минус мастика... 33. Браво, тате. Тате не можа да стане келнер. Ти ще станеш. Ти ще си гордост на семейство. Я кажи сега, тате. Кажи татко да не му прасне един зад врата. Ако една зелка е с обиколка 20 см, като я среже тате на 2, колко бутилки тати ракия ще изпие? 4. Браво, тати. Умно. А ако сложим и на маслинка, тати още колко ракийки ще изпие? 33. Кажи сега, тати, ако чупа на майка ти 2 зъба и ги съберем с тест на баба ти, колко зъби тати ще в цялото семейство? 1 зъб с пломба. А тати сега като извади един супол от 83-та година и като го сложи в другата ноздра и ако пине една тънка мастичка и малко така, ако се пръсклати, какво ще го купи тати за нова година на момче? Колело. Колело? Няма да ти купи тати. Тати ще ти купи пистолет, да отидеш при съседа и да му завреш главата. Я кажи сега, тати, баба ти използва на година по 3 кг тоалетна хартия. Ако ние давам да яде, по колко тоалетна хартия ще използва? Не знам. Вече никой не го знае, татя. Тя, чуй май друго, татя. Тати купил гуми за колата за 20 лева. Защо за 20 лева? Защото са крадени, тати, разбирате. Сега, друго искам да те питам, моето момиче. Кажи ми, майка ти, ако е с една ръка, за колко време ще го направи омлет? Добре, стати. Умно. Сега, имаш 2 яйца. Корен квадратен от едно пиленце. Слагаш яйцата и пиленцето дробна черта. Вадиш от тях, разбира се, 3 кг бадеми. Умесваш ги в едно, слагаш ги в хладилника. Колко, тати, кажи ми, жамара ще забия аз на тебе всеки момент, защото ти тук на мене мамичката ми разгони, да те гледам аз тебе какъв си Прокопсаник. Искам да се хванеш, да учиш математика. Аз като не научих тате математика, гледай сега къде работя, тате. Хубаво виж къде работя. Научиш, тато! Научиш, тати! Ние сме комисия от Българска национална